Една по една болниците преструктурират други отделения в отделения за COVID. Това спира дейността по лечение на болни с други заболявания. Това се отнася и до интензивните легла. Все по-голяма част от капацитета на интензивните легла се заема от болни с COVID. Крайното число е, когато всички интензивни легла се заемат от пациенти с COVID, но тук ключов е въпроса за наличие на медицински персонал, реаниматори, анестезиолози, за наличие на съответната апаратура, респиратори, които също са ограничени. Така че не е само въпроса в броя на леглата. А затова отново казвам, ние сме не в безпрецедентна ситуация, под голяма заплаха се намира обществото ни. Междувременно от Министерството на образованието съобщиха, че се прави всичко възможно още следващата седмица да се възстанови присъственото обучение за децата от 1 до 4 клас в общини с заболеваемост от над 750 на 100 000. Условието за това е те да бъдат тествани два пъти в седмицата в понеделник и четвъртък. Това ще става със съгласието на родителите, безплатно, с възможно най-щадящите антигенни тестове. Децата, чието родители не са съгласни, ще продължат да учат онлайн. Правителството ще отпусне 13 милиона лева за осигуряване на безплатните тестове за ученици. Новия подход е филтър на входа на училище, безопасна среда сравнително в училището, така че който иска си праща децата в училище, който иска ги държи вкъщи според степента на риска, която преценява. Разбира се, той е много по-сложен организационно, но за това няма да говоря сега. Това, което искам да кажа е, че за да се случи този подход, за да се реализира, ние имаме нужда от подкрепа от родителите, които да разрешат тестване на децата с щадящи тестове, които ще бъдат на лице и които между другото бяха на лице през последните месеци, но родителите не искаха да ги използват. И също така имаме нужда от подкрепа от учителите да разберат, че няма никакво място за, как да кажа, действия, които подриват възможността на нашата образователна система да си свърши работата. Също два пъти седмично безплатно ще бъдат тествани учителите, които се връщат в училище без документ за ваксиниране или за преболедуване.